Тя не е била в чужбина, какво да прави ръката? Не си била, нали? Няма нищо. Ама все пак има. Бабата дава на младоженците един скромен подарък. Заповядайте. И още 100 лева, каза от мен, със щастие за младоженците, да са живи и здрави, казва. И какво трябва? Аз знам какво трябва. Музиката знае ли какво трябва накрая? Музиката е ключек, нищо друго. За мамата и за левата. Чакай сега да видим лелята. От момчето на страната там малко изчакайте за момента да ги минем. Знам, че бързате. 100 лева от лелята. Да е жива и здрава. И за лелята е хубав кичек. Ако имате други момичета, дайте ги пак на едно. Тук са много добре да знаете. Щастието на всичко е колкото в едно. Виж, едно време бяхме извали една болка Фатме и тя как се радва, че е на едно сега. И така, тук вече представител на другите върточери, понеже на Петърчо. Другия брат от Германия ги няма. Представител само идва върточери Шукрито. Той ще бъде представител на всичките. На целия им род, на целия чин ще бъде. Но Орхан, той е простия представител и изпратен специално. Знаете, в момента работа е на тежало от Шукрито. Така, сега казвам. От всичко му Петърчко, Петър Доброзанки, няма как да всичко на работата, то не е те каже там. 300 евро оставя за младоженците. Да е жив и здрав Петърчо, сте така да го виждаме. Кирков също изпраща 100 евро. Тук минаваме на евро. И 100 евро от семейство на братчина от Шукрито. Имат го като... И специален поздрав за Германия, за враточерите и за Холандия, като е мислено, кичека, че време, специално за всички. Моля музика!
репрезентира Холандия и къде да се изберат това. И така, тук Чичо Орхан изпраща 150 евро. Рейхан срещу Нюрнберг, това е Германия. Значи Орхан е вече в Германия, не в Чехия. 150 евро оставя Нюрнберг, Германия. 150 евро от Рейхан и от Орхан казахме 150. Да са живи и здрави, следващия музикален поздрав ще бъде за Орхан и за Рейхан. Моля, музикален.